Частната пенсия е начин да спестявате за времето, когато ще се пенсионирате. Обикновено тя се натрупва чрез работодателя. Той внася определен процент базиран на вашата заплата и вие също внасяте, а правителството добавя данъчно облегчение или на английски tax relief. Моят личен пример. През 10-те години, когато бях employed, аз работих за различни работодатели и всеки един работодател инвестираше в различни пенсионни фондове. Аз имам инвестиции в Nest, Aegon и Aviva. И моите инвестиции са нараснали с 5100 паунда. И това е само началото. Очаква се, докато достигна на пенсионна възраст, парите да нарастват много повече. Парите могат да се прехвърлят от един пенсионен фонд към друг пенсионен фонд, според зависимост къде инвестициите нарастват най-много. Но те не могат да се теглят, докато не се достигне пенсионна възраст. Всеки пенсионен фонд има своите правила, кога може да се теглят парите. Обикновено сега е на 55 години, а в бъдеще може да се повиши и на 57 години. Когато дойде време за тегляне, е много важно да знаете, че първите 25% от натрупаната сума са необлагаеми и няма да се плаща никакъв данък на тази сума. Останалите 75% са облагаеми с данък според зависимост от заплатата ви. Затова е изключително важно да планирате как и кога ще теглите тези пари, за да избегнете да плащате високи данъци. Много хора избират да теглят парите на части годишно, за да плащат по-нисък данък или дори никакъв данък. Следвайте следните стъпки за тегляне на пенсия. Първо, свържете се с пенсионния си доставчик. Второ, попитайте ги за опциите за тегляне. Еднократно, на части или с пожизнен анюитет. Трето, потвърдете самоличността си и актуализирайте банковите си данни. Четвърто, планирайте как и кога искате да теглите парите. Особено важно е да мислите за данъчни последици. И пето, може да се свържете с финансов съветник или счетоводител, за да планирате всичко разумно. Аз съм Кристина Золева от KZ Accurate Accountants и може да се свържете с мен, ако имате нужда от моите услуги.